Бърз и модерен ремонт. Ето всичко, което ви трябва. Започваме с самозалепващи тапети. Това са модели 2026, може да видите имат текстура. Тези са малко по-шарени. Има и по-изчистени модели. Така, преминаваме към SPC облицовката. Тя става и за под, единствената облицовка, която става за подова настилка, противоплъзгваща и има слой против надрасквания. Може да се огъва, както виждате, безшевни, външни и вътрешни ъгли. Изключително красиво решение. Може да го използвате на стени и подове. Минаваме към PVC облицовките. Доста приложими и популярни за бани, може би от 2-3 години, така че също са много красиво решение. Акустичните VPC облицовки, знаете, говорили сме доста за тях. Изключително красиво решение. Може да видите каква структура имат. Здрави и най-важното екологични. Така. Самозалепващите мокети, показвали сме ги и преди. И ще ви покажа и другия кът. Гъвкавия камък за фасади. Може да се използва както за интериор, така и за екстериор. Имат UV защита и се огъват. Говорили сме доста за тях. И на мен лично един от фаворитите VPC облицовките, тъй като освен лепене могат да се слагат и на конструкция, както тук например. Може върху стандартна конструкция за гипс картон да ги поставяте. Имат клик система, което изключва фугите и може да направите един бърз ремонт с всички наши облицовки.